спирка от моето пътуване към Африка. Трябва да прекарам няколко часа. Това е следващия ми полет за Найроби, Кения. Гледайте, обещавам да бъде много интересно. И специални поздрави от Кения. Най-накрая успях да пристигна на мястото. Резерватът е прекрасен, всичко е много красиво, зелено, свежо, пълно е с всякакви животни. Пътуването ми от тук беше много изтощително и дълго, но в крайна сметка си заслужава, защото мястото, на което съм в момента, е прекрасно. И сега ще ви разведа из лагера, в който съм отседнал и в който ще бъда следващите 2 седмици. Това е мястото, на което съм в момента. Сега заедно ще го разгледаме. Хората, с които съм, са много готини и много позитивни. Тук се събираме да хапваме. Това е Джорди от Холандия. Здравей, Джорди! И продължаваме нататък. Днес е вторият ми ден тук. Вчера ми предложиха да спя или в ето тази къщичка, или в тази палатка. Отначало предпочетох да спя в къщата, но размислих и избрах палатката. Сега ще ви покажа какво представлява отвътре. Това представлява нашата палатка, не е много подредена, но пък е едно изключително интересно място, защото нощно време, ето от тук, през тази мрежа се наблюдават животни. И ни казаха, че нощно време често минават лъвове, хипопотами и разни други интересни животинки. И наистина е голям адреналин да прекараш нощта в тази палатка. Ще разбера това в следващите няколко дни. С нощи прекараха на вечер тук и интересното беше, че през цялата нощ се чуваше рев от лъвове, от хиени и разни други животни. И едно от нещата, за които трябва да внимаваме, когато излизаме нощно време от палатката, например да ходим до туалетна или да си измием зъбите, е, че трябва много внимателно да се оглеждаме какво е положението около нас с фенерчето, защото може да е пълно с всякакви животинки около нас. Все пак не бих искал да срещна лъв в тъмното. Надявам се, че успях да ви запозная с обстановката и с мястото, на което ще прекарам следващите 2 седмици. Очакват ме доста интересни дни. Ще се постара да направя максимално хубави клипове, снимки, филми, за да ви направя съпричастни към случващото се около мен и моето приключение. На вас ви пожелавам приятно гледане и добре дошли в Африка! Every man has to be his own savior. I know I can make it on my own if I try, but I'm searching for a great heart to stand me by underneath the African sky. A great heart to stand me by. I'm searching for the spirit of the great heart.
Вчера се изсипа доста проливен дъжд и на днешното излизане леко затънахме в една кал и положението не е много розово, но се надяваме бързо да се оправим. Вече 2 часа сме затънали в една кал и аз използвам времето да се разходя, да поснимам и мога да ви разкажа за моите наблюдения в района. Има страшно много животни. Видяхме леопард предишен ден с малко леопардче, много зебри, антилопи, гну. Все още не сме видяли лъвове, но тази нощ ги чух. Цяла нощ тревяха и е доста вълнуващо да ги слушаш нощно време, докато спиш в палатка. Може да видите колко е красиво наистина. Си заслужава гледат. И ето, че спасението дойде. Се надяваме да ни изкара от тази кал. Стават грешки. И най-накрая успяхме. Може да бъде. Highway of stars across the heavens. There's a whispering song of the wind in the grass. There's a rolling thunder across the savannah. A hope and a dream at the edge of the sky. And your life is a story like the wind. Your life is a story like the wind. I'm searching for the spirit of the great heart to hold. И сигурно се чуете как тарям докато съм тук, но все пак знаете, че аз винаги намирам начин. Затова гледайте, сега ще ви покажа.
a burning hunger beneath the copper sun. Ancient bones from old Dubai, echoes of the very first cry. Who may be here and why? Beneath the copper sun, African idea, African idea. Make the future clear, make the future clear. And we are scatterings of Africa, both you and I. We run the road to Belamanda, beneath the copper sky. And we are scatterings of Africa, on journey to the sky. Far below we live forever, dreams of what we were. И сега съм посветил едно слънче. Може да го видите пред мен как върви. Държа дистанция около 200 метра. Слона е доста огромен, мъжки. He got to wash with the crocodile in the river. He got to swim with the sharks in the sea. He got to live with the crooked politicians. Rest those things that you can never see. Trust your lover when you go away. Keep on believing tomorrow brings a better day. Sometimes you smile while you're crying inside. Just once you turn away while the truth is shining bright. It's a cool, crazy, beautiful world. Every day you wake up, I hope it's a blue, blue sky. Blue, blue sky. И това представлява лагера ми нощем. Сега се прибирам към палатката. Отново вали. Трета поредна вечер. Така, още малко. Ето ми палатката.
Оглеждаме се тук да няма нещо. Тия храсти няма, добре, продължаваме. И така. When I hold your small body close to mine, I feel weak and strong at the same time. So few years to give you wings to fly, show you stars to guide your ship by. It's a cool, crazy, beautiful world. И здравейте, защото се е строита. И сега сме на сафари пеша през саваната. Трябва ми да преминем участък около 3 км и ето тези масайни предложници. В момента сме в едно от местните села. Посрещахме ни с много песни и танци. Неговите обитатели са доста весели хора. И е забавно.
Имахме едно тежко пътуване около 2 часа до съседен резерват. Преплувахме реки, минахме през тресавища, као и най-накрая успяхме да пристигнем до този резерват, където ще видим едно от най-застрашените животни в Африка, а именно носорогът. В Кения те са изчезнали почти на 90% и на това място може да ги видим, дори да ходим сред тях. А носорогът е едно от любимите животни. Носорога, които видяхте, са в строго защитена територия и се охраняват 24 часа денонощието от въоръжена охрана. Днес е 9 февруари, неделя, моят рожден ден и моят последен ден тук в резервата. Утре трябва да хвана самолета и се връщам обратно към България. Прекарах 2 страхотни седмици в Кения и за мен може би това е най-щурото и диво преживяване, което някога ми се е случвало. Срещнах хора от цял свят, имах близки срещи с лъвове, носорози, хиени и всякакви други интересни животни. Всеки ден беше изпълнен с много адреналин и различни приключения. Определено успях да опозная най-дивната страна на Африка. И този филм е към края си, но приключенията за мен определено не свършват. Благодаря ви, до скоро!